Правителството на Бразилия започна да вакцинира против COVID-19 спортисти, треньори, съдии и акредитирани журналисти, които ще участват или работят на Олимпийските и Параолимпийските игри в Токио по-късно през годината. Кампанията на правителството стартира показно миналия петък. Министърът на здравеопазването Марсело Куеирога беше в Рио-де-Жанейро, където в учебен център за физическо възпитание на бразилската армия участва във вакцинирането на част от делегацията. Бразилия ще използва 4050 дози от ваксината на Pfizer и още 8000 от китайската фармацевтична компания Sinovac. Кампанията на Бразилия следва подобни мерки, предприети от други страни, включително Съединените щати, Великобритания и Австралия, преди най-странната олимпиада в историята на игрите под петте преплетени кръга.